Представяме ви холов ъгъл Smart с размер 3 метра на 2,20 см. Удобен и функционален холов ъгъл Smart ще се превърне в незаменима част от вашето ежедневие. Холов ъгъл Smart ще ви очарова със своята функционалност. Този модел предлага функция сън в два варианта. Вариант 1 е голяма и удобна спалня с размери 160 на 200 см, която ви предлага спокоен и ползотворен сън със своя пружинен бунел пакет. А вариант 2 – преминаването от голяма спалня към две самостоятелно успоредно разположени легла с размер 80 на 200 см. Наличието на ракла също е един добър плюс на тази мека мебел с размери на раклата 80 на 200 см. Холов ъгъл Smart разполага с 5 облегални възглавници с перяща се тапицерия, които ще предоставят чудесна опора на гърба с пълнеж HR35. Освен това, холов ъгъл Smart е универсален, може да бъде както дясна лежанка, така също и лява лежанка. Още една функция, която го прави практичен във вашия дом. За разлика от много други холни дивани, този модел е изработен от висококачествен дървен буков материал. Функцията сън напълно подходяща за ежедневно спане и избор на различни десени. Щастието и уюта на един дом винаги зависи от правилните решения. Поръчайте холов ъгъл Smart в нашия специализиран сайт за мебели onlinemebeli.bg.